Здравейте, приятели! Честита 2026 година! Много здраве, щастие и по повод новата година реших да си напиша цели за 2026 година. И сега нека да ги разгледаме, като те са в няколко категории, защото има си категории, в които просто ще да ги запиша в категории. И в момента просто да ги разгледаме, да ви кажа какво, защо, как и просто искам да го споделя с вас. Като в края на 2026 ще напиша кое от тях съм постигнала, кое не съм и ще направя видео с такива за 27. Но много избързах, нека първо да направим това за 26-та, началото. Така, първата ми категория е за училище. Там имам много, цялата тази страничка е с неща за училище. Така, първото ми е да се класирам на областен и ако успея на национален кръг на състезанието по английски. На рождения ми ден на 21 януари съм на, или на 20, или на 22, или на 21. Мисля, че е на рождения ми ден на 21. Съм на общински кръг по английски на едно състезание. И тогава искам просто да се класирам за следващите два кръга, които са областен и национален. Така, второто ми е да се класирам на областен или да се класирам на областен и ако успея на национален кръг на Олимпиадата по география. Ще ходя също края на януари, началото на февруари, ще ходя на Олимпиада по география, като на областен кръг може да се класирам, на национален не вярвам много, защото не знам, просто не вярвам, но ако успея да се класирам, ще бъде много добре. Така, третото ми е да завърша първа в класа и минимум трета в випуска. Принципно с моята приятелка от училище, с която стоя на чин, почти всички предмети. Тя е първа, или аз съм втора и така се менкаме постоянно. И просто искам за края на 6-ти клас да успея да се класирам първа в випуска и да съм минимум трета в... Съжалявам. Да съм първа в класа и минимум трета в випуска. Забравих докъде бях стигнала. Ако има нещо, ще го добавя в видеото. Така, продължаваме с следващото. Средния ми успех в края на 6-ти клас и началото на 7-ми клас да е над 5,85. Значи това сега ще го преведа. Когато приключа 6-ти клас, средния ми успех да е над 5,85 и когато започна 7-ми клас до 31 декември в 7-ми клас, трябва да се опитам да ми е над 5,85. Сега ще ви кажа с 2024 с колко го завършвам. Между другото, вижте. 2025 я завършвам с първа в класа и втора във випуска. Я ще ви кажа. Завършвам с 5,86 хора. Добре. Така, да продължаваме нататък. Петото ми от училищните неща е да се опитам да не изкарвам лоши оценки в училище 6 и 7 клас, нали? Лоши оценки, разбирайте, двойки, тройки и четворки. Петиците горе-долу лоши и шестиците. Не, петиците са добри оценки. Шестиците са супер. Така, продължаваме с следващото, което е личен живот. Те са две неща там. Сутрешната ми рутина и вечерната, която имам, просто да си я спазвам и не да на единия ден да кажа, уморена съм, не ми се прави и да си я пропусна, а просто да си я правя последователно и да не пропускам. Другото е да отделям време за себе си, защото понякога учето прекалено късно и нямам време за себе си. Така, следващото е за спорт. Така, мисля, че съм споменавала, но сега пак ще я спомена. Ходя на модерен балет и на тенис. На модерния балет го съкръщавам на танци, тениса на тенис. Така. Първо,
от танците да се боря да получа нов дует или трио. Така, имам дует, но е много възможно тази година да ми го махнат. И затова просто, ако го махнат, да се боря, нали, да получа нов или трио. Така, да получа още 10 медала от състезания. Принципно аз така или иначе, ако на всяко състезание получавах медали, ще да го постигна това, но на много малко състезания получавам медали и може и да не го постигна. Но съм си го написала като цел да се опитам. Така, на квалификациите за световно да се класираме. Така, ще ходим на квалификации за световно тази година и просто да успеем да се класираме за световното. Така, следващото е да науча още 5 нови елемента, освен, нали, на груповите тренировки, които ходя, аз ходя на индивидуални и там просто всеки път, нали, уча неща и просто тази година искам да науча 5 нови елемента. Петото ми е, макар и да не се картотекирах на тениса, да не се отказвам и да продължавам напред и нагоре. В смисъл, не се картотекирах, защото просто до 25-та не ходих на нито едно състезание и просто сметнах, че по-добре да не се картотекирам. И просто, нали, това съм си го написала, да не се отказвам от тениса, защото съм имала такива моменти. И друго, първото е да прочета 10 книги, от които да има и една на английски. Сега, английския, не че съм го пренебрегвала, но просто, как да кажа, мога да му обръщам доста повече внимание, отколкото му обръщам всъщност. Така, 2. Да завърша втория си учебник по английски и да започна третия. Ние работим по една последователност. Аз ходя на уроци, нали? Работим по една последователност на няколко учебника. И 25-та, 24-та започнах първия, началото на 25-та, не. И лятото на 25-та го завърших и започнах тогава втория. И се очертава, може би, сега април-май да го приключа или пак лятото. Зависи. Но да. Третото е да се опитам да се отпусна и да говоря по-свободно английски, понеже аз много се притеснявам. Нали, не мога да кажа, че говоря перфектно, не. Но просто да се опитам да се отпусна малко и да казвам това, което знам, а не да си мисля, аз не го знам и в същото време да го знам. И четвъртото ми е в YouTube да постигна 1000 последователя, което за мен е супер невъзможно, но ако искате да ми помогнете, абонирайте се за канала и дайте палец нагоре. Пишете в коментарите какви други видеа искате да ви пускам. И да, сега в YouTube имам 480 последователя, да ги удвоя, много сложно, но хайде да вярваме, че ще успея. Все пак това са 12 месеца. И така, приятели, пак казвам, ако искате да ми помогнете, абонирайте се за канала, дайте палец нагоре и пишете в коментарите какви други видеа искате да пускам. Ще се опитам да пускам и през учебно време. Може всяка седмица, може и през седмица. Включвам се един ден по-късно, като добавям една поредичка, която ще се опитам да правя през цялата година. Без значение учебен ден, не учебен ден, събота, неделя, понеделник, няма значение кой ден. На едни малки листчета си записвам отгоре датата и записвам какво съм направила през деня. И след като запиша това, какво съм го направила, си го сгъвам и го прибирам в органайзер. И така всеки ден и накрая, като приключи годината, ще ги сипя някъде на бюро, на земята, на легло, няма значение. Ще изтегля 10 и на видео ще ви ги прочита, за да видим, нали, някои от дните просто какво съм правила и някакви такива просто за забавление. Така че, приятели, гледайте всеки ден видеята ми, като днеска видеото, което го качвам на 2 януари. Ще бъдат качени 3 видеа, такова от 1 януари с целите, в смисъл
какво съм си писала, какво съм направила. Същото от 2 януари и това видео, което в момента изгледахте. Благодаря ви, че го изгледахте и чао, приятели!